на сесия на нашата конференция. Изключително ми е приятно. Така както ви обещах сутринта, след нас е госпожа Йорданка Фандакова, кмет на София. Много ми е приятно да ви дам думата за приветствие и за няколко думи за постиженията и дейностите, които София прави в нейния път към Smart City. Наши гости в нашия град. Благодаря на господин Тодоров и на всички, на целия екип на Клъстъра, както и на моите колеги от Асоциация за развитие на София, за възможността да запознаем аудиторията с вижданията на Столичната община по отношението на интелигентната специализация и развитието на интелигентен град. Една задача, която стои пред всеки един град, без значение дали е малък или голям. За мен наистина е голямо удоволствие, първо да приветствам участниците и да благодаря за това, че София е домакин на провеждането на международната конференция, посветена на знанието и на развитието на интелигентните градове. Радвам се, че на това събитие присъстват много наши колеги от различни европейски страни. Специално поздрави на колегите от Виена, колегите от Брюксел, от Италия, от Румъния, от Скопие, от Турция. Надявам се, че за всички вас, както сутрешната сесия, така и предложението след това ще бъдат много интересни и полезни. Моите колеги също присъстват активно на заседанията. Според разбиранията на Европейския парламент, пък и според моите собствени разбирания, концепцията на интелигентните градове се състои в създаване и интеграция на информационните и комуникационни технологии, човешкия и обществения капитал за подобряване качеството на живот и устойчивото развитие на градовете, т.е. за това да може да улесним живота на хората, да използваме информационните и комуникационни технологии, как с помощта на новите информационни технологии, при това разбира се с партньорството на всички заинтересовани страни, да направим живота на хората по-лесен, защо не и по-приятен и интересен. За мен ние заложихме още преди няколко визията за развитие на София като зелен и иновативен град и успяваме да я постигнем благодарение на всички вас, благодарение на София, на хората в София, благодарение на факта, че в София има много млади хора, че в София се намират най-добрите университети, институтите на Българската академия на науките, но най-вече на това, че в София има много-много енергия за партньорство и съвместна работа, каквото е доказателство, за което е доказателство и Cluster, който е домакин на конференцията. Може би всички знаете, че в последните години София се развива най-вече в сферата на IT сектора, където работят над 40 000 души и благодарение на тях София се превръща в регионален иновативен център. Големият потенциал на нашия град, безспорно, това са хората и това образованите и подготвени хора. За мен е важна подкрепата за развитие на новите технологии и иновации в образованието, бизнеса и работата на общината. Столичната община от години води устойчива политика за подкрепа на иновативните и стартиращи компании. В партньорство с всички заинтересовани страни София беше първата, която още в началото на 2016 година прие своя стратегия за интелигентна специализация. Тази стратегия очерта секторната специализация на икономиката на столицата, а според нея е иновативен потенциал и приоритетните насоки в развитието за научни изследвания и иновации. Общо взето подготвихме се, за да можем да се възползваме от възможностите, които се появиха пред всички и то да направим заедно с общи решения и насочено напред в бъдещето.
Стратегията за интелигентна специализация на София съдържа областите на специализация на хоризонтално и вертикално равнище. Стратегията беше много широко обсъдена. Тя беше, всъщност тя е плод на работата на всички наши партньори. Беше разгледана от експертния съвет по наука и приета от Столичния общински съвет. Като направихме анализ и очертаване на силните страни на града, бяха определени няколко индустрии, на първо място информационни и комуникационни технологии и на следващо място нови технологии в креативната и креативна индустрия. Тогава бяха подготвени редица проекти, всичките подчинени на тази наша стратегия. С няколко пункта ще се опитам да очертая кое за нас, за мен е важно при развитието на иновационната екосистема. Най-общо казано, това са пет направления. На първо място това безспорно инвестицията в човешкия капитал. Почти всички актуални проучвания показват, че 85 до 90% от всички работни места в 2025 година ще изискват дигитални умения. Сутринта бях на друга конференция, която беше посветена на социално предприемачество, много сходна, близка тема, разбира се, свързани с въпросите, които разискваме с вас. Там присъстваше нашия еврокомисар, госпожа Габриел, която отново посочи, че все още имаме много работа по отношение на това да подготвим хората, да подготвим участниците на пазара на труда след няколко години, за това голямо предизвикателство. Нашата цел и отговорност е да подкрепим устойчивото развитие на работната сила с уменията, необходими за бъдещето, а всъщност говорите за бъдещето си даваме сметка, че то не е толкова далеч. Това е само след няколко години. Едва ли правилно ще ни стигне да се справим с това предизвикателството, но това не означава да стоим на едно място, напротив, да инвестираме сериозно. Разбира се, на първо място за мен това е образователната система. Подкрепяме столичните училища в развитието на програми за цифрови умения. В над 120 училища има повече от 340 устройства, които помагат за работа в клас с интерактивни връзки, с устройства, които учителите да могат да ползват, за да отговарят на очакванията на учениците. Все още са много крайно недостатъчни смарт-класните стаи, които там, където ги има, имат и дават невероятни резултати. Но това е една тема, която обсъждаме заедно с Министерството на образованието и аз вярвам, че с специалната политика на Министерството, на министър Вълчев, този недостиг или недостатък ще бъде скоро преодолян. В 36 столични училища има паралелно обучение по профил информационна технология. В 73 училища вече, тук мисля, че това е една успешна практика. Още от първи клас децата изучават информационни технологии и компютърно моделиране. От тази учебна година във всички трети класове на столичните училища се изучава компютърно моделиране. Остава само да се пожелаем учителите да бъдат достатъчно мотивирани и добре подготвени, защото е дадена основата, даден механизма, дай Боже от тези усилия да дадат много скоро резултат. На второ място столичната община традиционно подкрепя развитието на уменията за бъдещето не само в училищата, но и при ученето през целия живот. От 3 години общината чрез Асоциация за развитие на София, тук е госпожа Ломова, благодаря на нея и на екипа, организират традиционно 24-часови хакатони, в които участват много млади хора от София, от страната, вече от последното издание и от 9 балкански страни. Победителите не само получават финансова подкрепа за реализация на техните идеи, но и всякаква подкрепа, за да бъдат идеите им реализирани. Вече имаме около 10 стартиращи компании, които започнаха работа именно
след провеждането на тези хакатони. Техните технологични решения са в различни области, от приложения за добавена реалност на културни обекти в София, до приложения за електронна търговия, за продукти на занаятите на Балканите, от приложения за директен превод на заснет с камера текст към жестомимичен език, с възможност за разпознаване и превод на различни езици, до платформа за решаване на проблеми в градската среда. По този начин ние полагаме огромни усилия София да бъде регионален център за компетенции, който привлича, задържа, вдъхновява професионалистите, предприемачите, както и младите хора. Друга важна област на иновативната екосистема, това е насищането и достъпът до пазара. Какво имаме предвид? Никой от елементите на иновационната екосистема не съществува в някакво празно пространство, в вакуум. Насищането с талант и възможности за взаимодействие в града увеличава многократно потенциала за предприемачество и иновации. В тази връзка си поставихме за цел да развиваме партньорства и да подкрепяме големи технологични събития, които в последните години се провеждат в София, които привличат изключително много световни лидери. По този начин даваме възможност на нашите компании, особено на младите стартиращи компании, да имат директен достъп с лидерите в тези сфери и да се София е традиционен партньор на Webit Festival, на Innovation Explorer, както и на глобалния технологичен форум, който между другото започва работа утре, ще бъде открит сутринта. В това направление ние си поставихме за задача да създадем, да насърчим създаването на нови и развитието на съществуващи физически места за иновации. Вече работи нашата лаборатория за иновации, която беше създадена по европейската програма Интерект и подкрепена, разбира се, и съфинансирана от общината. Там работим с някои от наши партньори. Вече лабораторията е достатъчно наситена. Всеки ден там се провеждат събития, обучения, не само за млади хора, а и за хора, които са готови да се учат цял живот, както и за такива, които са готови да споделят своя опит, така че тя е открита, тя е вашето пространство, пространството на всички. Заедно с университетите в града работим по съвместни проекти, например проекта Наследство БГ, по който в една от знаковите исторически сгради на града, генерал старата материална Вани Ковча купил, се предвижда развитието и разработването на нови технологии в областта на рекреативните индустрии. Там водещи, разбира се, са екипите на университетите. Столичната община се включи като партньор по този проект. Третата област на иновационната екосистема, заложена в нашата стратегия, е финансовия капитал. Това е, може би, най-интересната част, с която общината би могла и вече разработи своите програми за финансова подкрепа на компаниите, особено на стартиращите компании. Обществените средства не могат да финансират директно и изцяло малки и средни предприятия, но могат да бъдат стимул за привличане на частни инвестиции и фондове, както и да бъдат началната подкрепаща фаза. Разработихме няколко програми, които са финансови инструменти за подкрепа на стартиращи компании, особено на социални предприемачи. Програма Европа е първата, която даде такава възможност. Вече сме разработили една малка пилотна програма специално за социални иновации, която стартира от 1 януари 2019 година. Но когато говорим за подкрепа за включване в частни инвестиции и фондове, бих искала да споделя новата програма на Общинския гаранционен фонд на Столичната община, която беше обявена в началото на тази година, програма за финансиране на иновативни и стартиращи предприятия,
Тази програма разработихме заедно с госпожа Йорданка Фандакова, председател на Комисията по европейски въпроси в Столичния общински съвет, която е с нас, и директора на фонда. Не само след малко ще имаме възможност да открием тук офиса на фонда, който е новия офис, новото пространство, което да бъде предназначено за иновативни компании и иновативни млади хора да се възползват от програмата. Програмата представлява специализирана гаранционна схема и е разработена в изпълнение на иновационната стратегия за интелигентна специализация на София. Насочена е към улесняване достъпа на стартиращи или иновативни предприятия до финансов ресурс. Програмата стартира в тази година. До момента са подготвени и подадени бизнес проекти на над 20 стартиращи компании. Също така в изпълнение на стратегията създадохме и Столична агенция за приватизация и инвестиции, която е от 3 години развива инициативи за привличане на инвестиционен капитал в София. За насърчаване на бизнеса заедно с Общинската агенция за инвестиции развиваме сътрудничеството с подобни организации, както и с бизнеса и в другите европейски страни и градове. Наскоро постигнахме партньорство именно чрез присъединяване на София към международната стартъп платформа Scale. Четвъртата ключова сфера, това са дигиталните технологии. Както вече казах, това е една от силните страни на нашия град. София разполага с конкурентоспособен човешки капитал от високо образовани професионалисти, особено в информационните и комуникационни технологии. Над 100 IT компании, 23 университета, над 100 000 студенти, 63 изследователски центрове, плюс няколко независими софтуерни училища, които вече са създадени тук, говорят наистина за една сериозна мрежа, подкрепяща тази среда. Всичко това ни дава самочувствие, и преди 5 години кандидатствахме да бъдем координатори на Европейската инициатива в рамките на градския дневен ред на Европа, дигитален преход. Заедно с Естония и с Финландски град участваме в тази инициатива. Ние сме координатори на инициативата. Нейната задача е да подготвя предложения до Европейския парламент за промени в законодателство, за промени в директиви. Продължава работата на екипа, на който също бих искала да благодаря. Като резултат от работата и плана за действие, който е приет и на национално ниво, страните членки са формирани конкретни предложения. Разбира се, вие можете да се запознаете с тях, за да не бъде многословна. Имаме редица примери на стартиращи компании, които изпълняват градски задачи. За мен това всъщност е ползата от голямата полза от капацитета и хората в града, както и разбира се от това, че научният потенциал на България е съсредоточен в нашия град. Ще ви позволите само два примера да дам. Започнали наистина като съвсем малки идеи, които в последствие се развиват и които ние подкрепяме. Един пример как включваме дигиталните технологии в работата на града. На базата на стартъп Винари започнахме пилотен проект за автоматизиран контрол на сметосъбирането от контейнерите за смесен битов отпадък. Пилотният проект вече е към финала си, предстои да обсъдим и разкажем неговите резултати. Той се развива в район Люлин, като на 120 от контейнерите за сметосъбиране са датчици, в реално време те получават, събират информация, анализират и предоставят ние какво по-добро от това да насочим обществения ресурс по-ефективно, да го използваме по-ефективно, да го насочим там, където трябва. Ще продължим работата по този проект. В областта на градската мобилност също политиката ни изцяло отворена към подкрепа и работа с стартиращи компании, като един много показателен пример е работата ни с организацията гражданите. Чрез тяхната дейния продукт получаваме директно целенасочено сигнали от гражданите,
които се получават в съответните структури, включително и в други институции, в крайна сметка това помага по-бързо да бъдат взети мерки. И петият фактор е добра регулаторна среда и добро управление. В това отношение Столичната община актуализира нормативната си уредба във връзка с иновации, заедно с бизнеса и гражданите, а от друга страна промени нормативната уредба, за да улесни бизнеса, като сертификат и инвеститор клас Б на Слави. Това е една нова разработка, която беше подготвена и приета от Столичния общински съвет. В изпълнение на стратегията за интелигентна специализация заедно с Института за пазарна икономика изготвихме годишен план за иновационния потенциал на града. Изчислението на иновационния индекс показва, че резултатът на София нараства стабилно през годините. През 2016 година, когато е направен анализа, той е бил 36,17 точки при максимум 100 или с над 70% по-висок от този през 2008 година, само 8 години по-рано, когато е бил 21 точки. Разбира се, далеч сте не е до простите. Това е една възможност за много активна работа. И мисля, че сме в правилната посока в това отношение. Резултатите и най-вече мотивацията и много ще кажа атмосферата в града говорят за това, защото все повече млади хора не просто остават да намират своята реализация в нашия град, а много млади хора, които заминаха да се обучават или да работят в други европейски страни, се връщат и намират тук полето за изява, което е желанието на младите хора. А това повишава безспорно и стандарта, и качеството на живот. Така че ние сме твърдо уверени, заедно с целия екип, да продължим в тази посока насърчаване, подкрепа за иновативни, стартиращи компании, защото, много ще кажа, потенциалът на България, научен потенциал на България е в нашия град. И аз благодаря на всички учени, на всички наши партньори, които има доверие в Столичната община, които работят не за нас, не за кмета, не за общината, а за града и за гражданите на София.